Какво ще? При те какво става? Защо ще се маскира? Как? Де я знам? Аз бях със същата маска преди малко, между другото. Честно ли? Аре? Честно ли? Да? Я сега покажи. Стери малко. Видей го ма. Георги Коста! Позна ли ма? Пак не ма позна, ей! Лаза тук. Чакай, аз ще дам нещо за спомен от нея. Пак. Чеки, откачай! Бос Коста! Надрусан ли си, питай? Трава! Дай, Забили? продължай! Коста е, бос! Да говориш нещо много прекъсно. Не можах да засича. Тук ли си, бе? Вижте. Остава, панке. Чуваш ли, ма? Да. Хубаво, това с моите интернет. Тоест, по-честно ли? Не смущам хората, да. Кой ли ме е ухъл? Да.